от YouTube, аз съм Котака БГ, тук с мен е Тони Прот, сега играем танки. Къде си, бе? Как ме уби, бе? На колко кръв се остана, бе? На една триш. Ела. Дойдай. Я! Къде има хил? Търси кутийчи. О, край с тебе. Нет. Don't kill me. Ето те, стой! Бързо! Ай, слез долу, де! Слез долу! Селектерна. Офроуд. Где ли ми? Това е офроуд. О, чао! Това ли си? Как, бе, ти си хак? Не съм. Ама как, къде стреляш? Сменя си това. Ей, сега ще убия. Веднъж ми да те убия заради клиповете. Абе. О, извади круща, мой човек, съжалявам. Честито един път да ме убиш, аз убих вече 3 пъти. Да. В клипа. Мич, къде ли оди? Да не казвам какво ставаше преди клипа. Ако сега ни контролите на играта. Да. Не, назад е много бърче някога. Да, бе, човек. Фак, умирам. Той да съм аз. Умрях. Сирис! От какво? Умирам, да знаеш. Ми обърнах се. Сега къде си? Слабак. Не! Сега ще убия. О, ти си точно до мен. Не. То карта ли? А, не, Чао. и на тебе не мога да. Ама как така, бе? Как ти ме стреляш? Аз съм си такова друга пушка. Аз... Аз съм с двойна. Момента, че... Да си го преместа. Да гледам кога ми свърша клипа. След малко ще свърша клипа, да. Колко време мога да снимаш? 10 минути. Бандика? Да. Гърбя те. Знам, затова бягам. Но танки по-мощен. Да. То затова бягам. Yes! Ти ли пели ще ги имаш? А ти май не мога да се въртиш? Как не те убих? Как си с такъв скин? Яко, а? Къде си играл? Никъде. Мри, бе! Ма на теб никакво демидж не ти взима. Аз съм... Говори по-силно, да знаеш, защото няма да чуят хората. Аз просто... Надали ще чуят хората? Ма колкото те чуят. Сега важно ти да се чуеш. То аз се чувам добре, де. Падам! Дай, убива. Стито! Мерси? Някой друг е влязъл. Някой в моя сървър е влязъл. Това е чудно. Сега ти нямаш ли как да го кикнеш? Не знам, ти кажи как. Просто
снича ти. И поне сте да го убия, бе. Как да го кикна, бе? Не знам, трябва да пише някой да го... Настройки горе. Его. Я не мъки ли да го убия? Ама кик. Можеш ли го кикнеш? Не. Не мъки ли? Ето мама, не мъки ли? Добре. Да намеря ония да го убия. За тебе! Което му преча. Мерси, махай се. Изчезни. Дай кили го. Твоя. Браво. Браво, още един път. Yes! Сега ти. Не! Точно. Сега трябва ми още един кил и вдигам лево. Така че ела. Аз кой левел съм? То горе ти пише, Иване. Не ми пише. То няма... Айде, вдигна кран. Ма ти къде му удръж? Никакъв демидж не ти взема меч. Взимай. Аз съм още първи левел. Демек 67 от 100. Това е ранък, аз сега съм при бейт. Имам 107 от 500. Още нека влезе от теб. Тъкмо. Тъкмо да има повече хора за киляне. Нали? Сега ще го убия този. От моя ли? Ето, ще го отреба. Адиос. Не е още. Убий го! Аз се опитам през скала да мина, но той танка не ми е още. Готово синя. Не. Си- Не. Не! Ударите измъкваме. Камъгът е. Три пъти пречи. Трябваше да го... Чай! Ще изтрия този сървър, чули? Не бе, това е лесно. Не, да направя само за двама, за мен и тебе. Да, не сте. Дай само да убиеш един път. Ще се върна след малко.